Добро утро, добър ден, добър вечер. В момента часа е точно 5:30. Слънце йог. Там изгрява, нещо прави, мъчи се. Ние днеска къде отиваме? Отиваме на плаж и ще ходим пеша. И малко станахме чакай, какво? Ние не сме лягали изобщо. Факт. И Ако не видите чатовете с Симо и разговорите, направо лошо ще ви стане. Ние говорим сигурно от 11 часа до 5. До 5. И искам да ви пожелая едно хубаво, прекрасно, неповторимо лято, което 100% ще свърши, когато гледате това видео, но... Айде, следващо. Тъй, че приятна учебна година за всички от 1 до 12 клас. Ще разпускате с този канал, няма как, то се е видяло. И от нас за сега, бай-бай, и се включим, когато вече ще почнем там да скачаме, Чакай да включа едно задължително. Кое? Автоматика или ръчката? Не. 1, 2, 3. Задължително сме си оставили картите за автобуса в нас. Да, проблеми. И сега и на отиване, и на връщане Сме пеша. Нямаме карти. Нямаме автобуси, нямаме нищо. Нямаме автобуси, нямаме нищо. И ходим пеша. Сега има светофар, дали да го спазим? Ще го спазим, защото е светло зелено. То светло зелено е. Еми, от нас за сега чао, ние се включим вече, когато скачаме. Ето сме отново, вече сме на плажа, скочихме 1, 2, 3 пъти. Достатъчно. Както виждате, зад нас е буната. Буната в морето, къде скачаме. И да, скочихме 1-2 пъти. Добре е, ние добре, няма дъно, което е добре. Виждат се камъни, мислиш, че ги удариш. Но няма камъни. Да, виждат се, но няма. Сега ще ви покажем как малко се поскачаме. И така, после ще преминем към плажа. Ето го първото скачане. Ето го и второто скачане. Което може да не се... Ето има един отдалник, който не знае какво прави, вика там някакъв силандур. Гледайте го би с битките, нищо не може да прави. Много дорас не може да преживее. Между другото, само да кажа, че премалко там падна топката и стана проблем. Сега ще ходя да питат тези момите хора, дали може да помогнат. И така, ето този отдалник, иначе гледайте го. Той се отдава всеки един момент. Така че да, там е топката. Ние сме буквално ето тук така на един чадър тук. Си не си потили така. После може да направим някакво бързо включване. Ето отново, вече горе-долу се напочвахме. Сега правим малко пауза, защото огладняхме, ожадняхме. И сега се прибираме пеша. 2 часа. Много проблема. След 3 часа отиваме пак. Отново. И вече там се включим, когато има по-яки скокове. Там ще тестваме едни чудеса. Надяваме се да станат. Ще пробваме дъното как е на едно от местата, нали тъй? И допри малко скачахме, сега отиваме да ядем, твърдим, серем. Е така. Тъй че сега, ай гъга. Ето отново на плажа. Между другото, то е голям скам. Казахме да скочим на чупка, аз скочих, т.е. не. Малко ме страх. Малко? Нищо, той ще ме научи. Така, в момента сме, както виждате, отново на плажа. В момента е 5 часа и няма абсолютно никой, което е много яко. И между другото, се прибрахме, наядахме се, фанахме автобуса, изтървахме автобуса, но го изтървахме и го фанахме, как сега номера, аз не знам. И да, много пътешествия става, то се прави на гледането хакер, но не. Ай! То си голям психопат е.
Аз като му казвам нещо, си го прави направо. О, мао, леле. Така. Иначе ви кажете, какво правите? То скочи, ай, сега го едете. Обещахме да направи една чупка, да видим. Почти. Сега 26 почва да направи. Сега ще ви покажа едно нещо. Сега ще ви покажа 26 на Gamer 26 копе. Още едно малко само. Това се вършата, ехе. Об 6. Е, така се чесат водорасле, давай. Ехе. Е, за малко.